ти обеща, че не е отишла само да плажува на морето, а и да ни срещне с интересни гости. Не каза кои ще бъдат. Нямам търпение да ги видя, така че отново към морето и към Бети. Ахо, Бети, здравей, здравейте! О, хареса ми този аромат. Гала, здравей пак! Да, тук съм в една прекрасна женска компания. Елеонора Иванова, Нори, Лилия Маравиля. Моите гостенки нямат нужда от представяне. Гала, само преди да дам микрофоните към тях, искам да ти кажа, че трябваше да имам и мъжка компания. Юли Малинов беше обещал, че ще плува до Шамандурата заради тебе. Да го виждаш? Това е. На мъжете не може да се разчита. Юли... Шамандура, той може би е отишъл някоя тя. Момичета, много ми е радостно, че се виждаме на плажа на такова хубаво място. Да обясним защо сме с очила, нали? Да, много... Вижте сега, то няма, нали, изгряло слънце, обаче много трудно ще ни виждате очите, защото много блести някакси. Ние за това сме с очила, не от неуважение към вас или към зрителите. Мислите, че сме снощни? Не, ето всичките сме окей. Ние с нощи гледахме театър, някои. Така е, както знаете, тече Международният театрален фестивал Варненско лято. Тази вечер тези две мои прекрасни гостенки ще представят на варненската публика и на всички гости, които са тук във Варна, перфектни, непознати. Нори, разкажи ми, между другото в постановката вие сте майка и дъщеря, нали така? Да. Точно така, да. Ти си проблемно дете, разбрах. Проблемно дете съм, да. Изправям косите на моята майка. Това е един много приятен спектакъл, забавен. Според мен засяга много съвременни актуални теми. Ние даже допреди малко си говорихме тук за телефоните. Тия теми се обхващат и в спектакъл. Аз имам много малка роля там, но пък това ми помага почти винаги да го гледам целият спектакъл и аз лично всеки път страшно много се забавлявам. Каза телефоните, това всъщност става въпрос за един много популярен и известен филм. Да, това е на Пауло Дженовезе "Перфектни непознати". Има много хубав филм, който самия той, по негов сценарий, той го режисира. Много е интересно, защото темата е свързана с неща, които нас изключително много ни вълнуват напоследък, а именно, че тези телефони, тези малки машинки се оказват, че са черната кутия на живота ни и в тях имаме скрити страшно много тайни и лични неща и без тях някакси ние се чувстваме много, как да кажа, оголени. И много неща крием в телефоните си. Между другото, тук ще издам една малка тайна, че всъщност в спектакъла едно от нещата е, че трябва да се чуят всички гласови съобщения, телефони. Героиня предизвиква една компания приятели, които са се събрали на вечеря, да си извадят всички телефоните, да ги остават отключени и всички съобщения, обаждания, които пристигат, нали, да се чуват от всички. И така... Интересно става. Да, ги предизвиква и не мога да ви опиша какви неща се случват след това. Ето, Гала предизвика и панела да си оставят телефоните отворени, да чуваме последните им гласови съобщения. Вие какво криете в телефоните си? Може би много неща. Това е, телефоните ни помагат някакси ние да запазим някаква анонимност дори. Мислим си, че това нещо е по някакъв начин свързано единствено с нас. То отражение на нашето ежедневие, обаче не е такова, каквото го показваме на хората, такова, каквото си го запечатваме за себе си, да кажем, в галерията. Не всичко, разбира се, ти искаш да покажеш. Не всичко трябва да бъде публично. В същото време пък в публичното пространство, в социалните мрежи, ние сами си изграждаме някакъв образ, какъвто на нас ни се иска, може би, да бъдем, но със сигурност не сме. Интересно е с телефоните, какво най-често скролвате и гледате? Аз гледам смешни клипчета, това и животни, и деца. Много ми е забавно, просто мога наистина часове да прекарам. Като стана дума за телефоните, това е много лично пространство. Нали? Това е някакси твоя свят, който е събран
И знаете ли, много ми е странно. Аз, когато, примерно, звънне телефона на някой, който е до мен, или дори на мъжа ми, и някакси ми е неудобно дори да погледна кой звъни. Някакси, разбирате ли, не заради това представление, нали, в което играе, а по принцип много си притеснявам да навлизам в личното пространство и така да е, то си е и опасно. И опасно е, какво ще излезе? Нори, ти проверяваш ли гаджето от телефона или не? Не, никога. При никакви обстоятелства. Аз се съгласявам с Лили. Това е много лично нещо. Не бих искала никога да ми навлизат в моето лично пространство. Не, че има нещо, кой знае какво, но това си е моя свят. Не бих искала да ми се ровят в нещата. Съответно, аз не го правя. Не искам и да знам, може би. Момичета, много е хубаво, когато играете и на морето. Обръщам се към теб, Лили, защото това е твоето родно място, Варна. Да. Като идваш тук, винаги има ли някакъв сантимент? Разбира се, мен най-много ми липсва морето. Аз като човек роден на морето имам много силна връзка. И просто в момента, в който отидох да живея в София, първо, нали, отидох да уча там и се наложи, нали, да живея, нямах търпение да дойда във Варна, да се върна и само да дойда и да погледна морето. Имах чувството, че всичко ми се изчиства, защото ето, като погледнеш и то няма хоризонт. И просто е безкрайно и някакси това много ме успокоява, това ми дава някакъв мир. Докато в София този шум на трамваите много ме потискаше. Нещо, нали, такова, непрекъснато. Свикна вече. Да, разбира се, но... А пред варненска публика по-ли ти е странно да играеш? Не. Не, няма проблеми. Да, няма проблеми. Не мога да кажа, че... Аз обичам публиката. Където и да е градове. Да. Нори, аз знам, че твоите две големи любови са театъра и морето. Така е, да. Аз не съм от морето и понякога много съжалявам за това. Но, както каза Лили, в морето има нещо толкова успокояващо. На мен ми действа изключително пречистващо и всеки път, когато се прибирам от морето и си отивам в града, и всеки път се ражда някое ново хоби, някоя нова идея, някоя песен повече ми харесва. Просто ме връхлита едно вдъхновение, което май само морето има тази сила да даде. Това там не е Юли, нали? Защото аз не виждам момичета. Не. Той е, чакай, там, виждаш ли? Да, може би... Там надалече. Да, там. Я ми кажете вие как ще почивате лятото, защото знам, че така споделихте ми още с нощи, като си говорихме, че ще си отделите време за почивка това лято. На нашото Черноморие или ще бягаме малко извън граница? Аз в Гърция. Няма да казваме къде, да не те лазят и там. Да, имаме си едно място там и нямам търпение да отида и просто да се отдам на почивка, релакс, море. Да. Нори, още чакам тази покана за твоята каравана. Имаш я вече година и колко. Ма ти винаги си добре дошла. На теб не ти трябва покана. Записано. Да, моля те, заповядай, чакам те. И тази година ли ще си на караваната? И тази година съм си там, да. Оставам си на българското Черноморие. На мен ми е изключително приятно тук, особено на моето си място. Спокойно ми е, има гора, има море. Какво повече? Какво по-прекрасно. Момичета, много ви благодаря, скъпи зрители. Тази вечер варненско лято, перфектни непознати. За съжаление, билети вече няма, но пък знам, че и в София сега ще го играете, който ни гледа. На 12. На 12 сълза и смях, нали така? Лили, ти си с обувки, затова нищо няма, никакво предизвикателство към теб, но за нашия край, Нори, преди 3 дни правихме за Телеграф интервю и ти ми каза, че следващия път, като се видим с теб на плажа, ще ме хванеш за ръчичка и ще отмием всички негативни неща и преживявания във водата. Да. Готова ли си? Хайде. Винаги. Лили, заповядай.
Не беше хубав край. Аз очаквах, че ще се съблекат по бански и ще Сериозно се отмиват. Еми, аз за какво съм дошъл? Ма вие се намокрихте. А то отмиха краката. Не е сериозно. Еми, разочарован съм. Да, и аз. Да. Можеше малко по... Трябваше по бански и така, като се отмива. Както и да е. Но знам, Ще повторим тази във връзка. Да. Накрая финала не се получи. Поздрави на Бети, хубаво да се